Честит празник днес за пръв път, откакто се извърши канонизацията на мъчениците от Новоселския манастир. Ние празнуваме тяхната памет, защото те са загинали на 9 май и от 1876 година до днес са изминали 135 години. Нека ни бъде честит този празник. Трябва да ви кажа, ние скромно го празнуваме, но ще остане в историята това събитие, защото за пръв път в историята на Ловчанска епархия, а тя е една от най-древните в Българската православна църква, най-вероятно още първото българско царство е имало Ловчанска епархия, със сигурност тя вече е съществувала във второто българско царство. И през целия този огромен период от столетия за пръв път става канонизация на светци от нашата епархия. Това е голяма милост Божия. Още когато дойдох 2001 година, имах желанието да извършим канонизация, но то не е лесно. Очаквах Господ по някакъв начин да ни окаже, че това вече е дошло време. И когато през 2005 година Негово Светейшество, който е бил, знаете, преди това Ловчански митрополит, ми каза, събери исторически данни и направи доклад, тогава аз си казах, значи ето, Господ благославя, и направихме такъв исторически доклад. Той 6 години лежа в архивите на Светия Синод, но дойде ден, когато това дело действително оживя, и ние на 3 април тази година канонизирахме и нашите мъченици и мъчениците от Батак. И така Българската православна църква доказа, че тя е автокефална църква, защото само независима автокефална църква има право да канонизира светии. И трябва да ви кажа, че аз нищо до последния момент не правих. Нито икона имахме, нито художник имахме, нито житие, нито служба, защото исках да знам, че действително Господ благославя. И за един месец това беше за мен чудо, защото и художника, който исках да направи, който се справи блестящо, иконата е прекрасна, той е не само нарисувал, той е творец на тази икона. Той успя, пишейки, той в момента пишеше научен труд, освен това имаше договор да рисува и той всичко реши да остави, за да нарисува иконата, за да може да стане канонизацията.